малко командировка в Чили, Шератон, Сантьяго. Тая вечер смотли, че присъстваме на сбирка на чилийския клуб на Ферарите-та. Малко участници да заснемам. Една 458 Италия, класическа червена, червен мат. 430-ка. Ще подминаме ретрото, после се върнем на него, ще ви кажа защо. Един спайдер, пак Италия. Не мога да се сета в момента някакви съществени разлики в перформанса, обаче това, което ми направи впечатление, е задния капак. Срамота за основният член на групата Осмаци 12 стации. Един FF, любимото ми 4x4. Тялото в пръсти. Още една класическа, прекрасно измита Италия. Такова ти осветлението обаче наистина се вижда. Ръчното управление на климатика. Абсолютно постно изпълнение. Една честини триска ли това, Фиорано ли? Калифорния. Да. С прибиран твърд таван. Колите са участвали от някаква трансконтинентална магистрала. Трип. Патагония. Ето още и на FF. Матиран, разбира се. И една честин триска. Уникални са автомобилите, много добро впечатление сте ми правят на всички. Но... Дай един лотос там. Странящ от всичко, английски джентълмен. Да. Прекрасни автомобили. Но истината е в ретрото. 328 GTS. Това е разликата ли? Първо колоне е адски горещо. Наистина се носи до нещо живо. Второто, което е смърди на бензин, ама яко. Смърди на бензин, кожа. И така нататък. Толкова за тази вечер. Утре ще видим каква друга изненада ще има тук. Предполагам някакъв Ламборджини фест. И така.